Тук е както разбрала. Да. Добре, така става после следващия. Леко, там ще влезе всичко. Там влезе всичко. Така, примерно, какво да кажем? Всички? Две. Виж, това е К, О, З, А. Думата коза има ли З? Чуваш ли З? Коя от тези? Гледай. И вдигни този конус, където е З. Този? Да, да. Коза. З. Да. Браво. Супер. Върви го. Това си избери. Каквото хванеш. Това ли? Това е това? Покажи го. Зебра. Чуваш ли З или С? Коя от двете? З или С? Добре. Ела сега там да покажеш. Да го сложиш на диската с магнит. З ли чуваш или С? Зебра. А, Браво!